значи. Благодаря, благодаря. Ами ти ако искаш се пускай сега, защото с Вероника правим по 1-2 часа. Еми, защото не ми се занимава сега да си кадри, иначе. Мартин, защо да съм ужас? Много съм си добре даже. Аз сега... Еми, ще се разберем тогава за... Може до вечера утре. 06 съм. Да, може до вечера. Миленчо, здравей, от кога не съм те виждала? Ти имаш ли иначе 1000 последователи? Я? Да, имаш, добре. Айде, разбрахме се. Опа. И съм ловче. Не ми е толкова. Ако ме видиш коментара... Да, ето сърчици. Не знам. Еми, кой знае? Това е малки акаунт, добре. Кола за едита ми BMW. Дидо, благодаря ти. Мариан, познали ме. Ми не. Какво? Айде да правим една бит. Ами, ако искаш се пускай сега, докато я няма Вероника. Ако искаш се пусни сега. Или до вечера. Сега се разбрах с едно друго момче до вечера. Може до вечера тогава. Добре, добре. Айде те до чао. Супер, супер. Чао. Да, може до вечера, да. Може. SPM. Ти на мен. От 9 ти пратих. Защо не ми благодари от 9, като беше на прозорци? Пратих ти онова така сърчице, където пише I love you. И розичка те пратих. Защо не ми казва? Здравей. Да, скучно ми е. Не съм ти обещала среща. Аз в принцип съм с дълга коса. От 9 ти беше на прозорци, пратихте, даже може да си влизаш в историята, то ще пише там, че съм ти пратила от 9. Първо ти пратих розичка, ти не ми отрази, после ти го пратих това голямото. То даже излезе на целия екран, не знам как не си го видял. И след това мислех да ти пиша нещо, ама ти като ме игнорираше и аз излязох. Ти обясняваше там нещо за Тодор Живков, за България, така нататък. Какъв алигатор съм искала? Дидо, благодаря ти. От Пловдив съм. Добре съм. Кога съм искала, Мариан? Аз не ти помня. Лъв може да съм искала. Ами ти си ми предлагал нещо, аз съм ти казала, прати ми лъв и тогава. Дидо, благодаря ти за парфюмчето. Да, слушах, аз седях поне 5 минути. Еми да, не да, зависи, да. Понякога е доста трудно. Благодаря ти, да. Значи слушах ти много така. Задълбочено обясняваше. Казваше. Ядосваше се, но такова беше. Дидо, благодаря, Халил, и на теб. Да, имам 2 татуса. Поне така го усетих да сега. Може ли да не е било така, но... Еми много, колко? Как се казва? Ами, не мога да ги покажа сега. Като малките деца ли? Чакайте, защо ми се праща? Аз съм си ги спряла. Като малките деца, дето и така правят по
Много. По 10. Да, Илонка се казвам. Няма да ги показвам. Радослав, спри да спамиш. И малка. Добре съм, в смисъл. Нормално. На 18 съм. Да, естествената коса. Ами ли те питаш за цвета? Ако е за цвета, естествено ми цвят е кафяво. Няма да изпоменавам името, да. Да, много тъпи коментари. А къде са модераторите? Илонка се казва, да. Матято си те искат да си показвам. Спамят. Хали, убива ли да питаш такива неща? Здравейте. Сега, ако съм от Перника, не съм. Да, нали, Дидо? Какво да коментирам просто? Или пък... Да. Да, знам, че не... Ама те не знаят къде са. Те затова толкова напират. Иначе да. Диан, благодаря ти много. Какво съм? Какво съм, че изпуснах нещо? Благодаря ти, Дидо. Диан, благодаря ти. Благодаря ти отново. Благодаря и на Диан. Добре съм, вие как сте? Добре, Дидо, Диан, благодаря ви. Мислим за... аз знам, ама тук вече прекаляват. Да дават ми някакви супер тъпи въпроси. Какво просто да... Ами фондютейна ми е на Катрис. Славейка, благодаря, че се присъедини към моя тим. Ти какво стана? Що не си пускаш вече на лайфове? Не съм те виждала скоро. Здравейте. Ами, модераторите ги блокират, мютват ги, ама те пак. Много досадни хора. И те спамят, като не им се отговори. Ау. Поне оправили се. Всичко точно ли е? Да, забравих да кажа пак, я тапкайте на екрана. Бързо до 10 000 лайка. Николетки. Какво не е всичко? О, даже дигна 10 левел в... Браво, в тима ми. Толкова... Да. Айде всички да се разтапкаме. Бързо всички. Добре, Дидо. Благодаря ти за розичката. Ами той го няма сега в лайфа. Иначе в принцип той маха и другите, ама... В момента го няма, спи още. Да. И той не седи по много. Вие не знам защо изобщо се бяхте карали тогава. За пълни глупости. Ама няма значение. Минало. Вече всичко е точно. Ама, Жоро, аз ги блокираме и ги мютваме, защото те спамят. Аз като не отговоря на един и той почва да го спами, докато или не го мютнеш, то дори да го мютнем, те излизат от лайфа, после след малко влизат и пак същото. И това е всеки лайф, така че по-добре да бъдат блокирани.
Ама не, нали, някакъв обикновен спам, ами глупости. И затова ги таковаме. Иначе и аз в принцип не искам да ги блокирам, но да, като прекаляват. Добре, бе, Захариев, а как е твоето кебапче? Това лапе. Да, те прекаляват и то за това. Гледай я, Вероника. Трябва да ходи сега до някъде. Опваме да се пуснем с някой. Искате ли да се пуснем с някой? Чакайте да се пусна поканите. Нямам избрани гифтъри. Аз не мога да си ги викам да ги... Те самички... няма да правя четворно. Който иска да ме подкрепи, аз самичък, нали, си избера. Аз не мога да... Вчера даже мога да ви дам пример. Някакво момче ми влезна в лайф. Някакъв, нали, гифтър. И... Да, Криско, давали са ми рози. И ми прати, нали, една розичка и ми вика, нали, последвай. Аз, нали, викам, добре, нали, го последвал, защото ми седя доста време, нали, в лайфа. И там си говорихме, писаме, нали, отдолу ми задава там някакви въпроси. И след това, нали, след лайфа, ми беше писал там нещо, кога пак ще пускам лайф. Аз, нали, не му отговорих, защото ми беше писал и че много ми харесва да гледам красивата ти физиономия, ама някакви такива да се заребява и аз, нали, не му отговорих. И